Когато ви се наложи да подновите застраховка гражданска отговорност, случвало ли ви се да имате много неща за вършене, които да са в различни части на вашия град и цял ден да обикаляте напред-назад, вършейки едно, второ, трето, пето? И на мен това ми се случваше преди. И тъй като аз много уважавам времето и държа да бъде то максимално оптимизирано, създадох сайт, с който вие да можете лесно да се свързвате с мен чрез една много лесна форма за запазване на срещи. Когато ви се наложи да подновите застраховка гражданска отговорност, застраховка каско, застраховка имущество, застраховка на вас и на вашето семейство, да направите застраховка пътуване, понеже ви предстои почивка в чужбина, всичко това може да се случи наживо в офиса или онлайн, в удобно за вас време, удобно за вас място. Може да седите на дивана вкъщи и да разговаряте с мен през, да кажем, Meet. Това е едно приложение на Google, с което много лесно може да се свързвате с мен. На тази среща ние ще уточним подробностите, ще издам полицата и ще ви я изпратя до вашия адрес. Виждате, стремя се да оптимизирам времето, да оптимизирам начините за комуникация, за да е лесно и удобно общуването с мен.